Ако се чудите дали самоиздаването или издаването през издателство е по-подходящо за вас, не мога да ви кажа, защото всеки човек е различен, но ето днес съм опаковала тези пратки лично аз, за да ги изпратя до хората, които са поръчали. Имайте предвид, че като самоиздаващ автор ще правите това нещо, което си е доста сериозна бумащина и като цяло не е много лесно да го правиш всеки ден, но за сметка на това пък е много възнаграждаващо, защото когато си провериш имейла и видиш, че имаш постъпили пратки, това е жесток допамин кик. И обратното, когато влезеш в почта си видиш, че нямаш никакви пратки, това е просто допаминов срив. Така че имайте предвид и емоционалните неща, които ще се случат, когато сте самоиздаващ се автор. Също така, ще имате контрол върху това каква корица да си изберете, как да изглежда книгата и как да се редактирате текста, защото вие сте човека, който плаща. А когато минавате през издателство, те избират вашата корица, те избират как да се редактирате текста, защото те плащат. Това са две важни и уточняващи неща, така че имайте го предвид.